Добър вечер, уважаеми дами и господа, скъпи гости, скъпи звезди, тук в преданието Muse Night да ви представя моята сценична партньорка. Ко-водеща? Всъщност тя е водеща, тя може да ме учи на воденето, защото е наистина легенда на ММ. Руми Благоева, силни аплодисменти за Руми. Благодаря, здравейте, приятели! Много се радвам, че всички вие сте тук тази вечер. Една много приятна пролетна топла вечер и всички тези прекрасни музиканти, които са дошли да ни забавляват. Освен това в новото предаване имаме и чудесни гости. Кои са те? Започваме веднага, защото аз страдам от логорея и за да не стигне времето започвам. Михаил Христов, аплодисменти за него, параолимпиец, трикратен световен шампион. Трикратен. На дълъг скок, мисля, че е щупил 8 рекорда. 8 рекорда ли беше щупил, Мишо? 8 рекорда е щупил. Ей, страшна работа. А до него седи Дани Ангелов, актьорът от хитовия в момента сериал на Нова телевизия "Ние, нашите и вашите", който играе там Гадняр, така ли е? Да. Ей, такъв добър човек, бе. Мазен директор, името му е Божинов, но не пее трепни. И не е генерал Божи Гол. Тук ще си говорим за качествена музика. Дани ни е обещал да ни изсвири нещо на барабани, да забие нещо. Добре, ще се случи това. Сега ви представяме пък актьорското дуо Росен Пенчев и Орина Камбурова, които се справят доста добре и с музиката и ще ги чуем. Там сме си направили специален сет, много интимен за този тип музика. Да, те са познати като Росен и Лорина. Именно. А сензацията от тази годишния сезон на Гласът на България – Лени Цанова. Уникални чорапи има това момиче. Лени, чорапите ти са уникални. Уникални, ще ни ги покажеш после. Да. Ето ги. Това ягодки ли са? Какво са? Не разбрах, после ще разберем. Сега. А точно срещу Лени виждате Бобо и Веси Бонева. Аплодисменти за тях за първи път. Обща колаборация. Всъщност обща колаборация, май тавтология. Да, стига с тия колаборации. Дай български думи. Съвместен проект. Да. Така е добре. Около тях виждаме група Сленг и новия им вокал Влади. Влади Михайлов, ще ги чуем с нова песен. Страхотно след толкова време. Между другото, на Влади му завиждам не само заради гласа. Снимал се с Салма Хаек и Ейдриан Броди в една уникална продукция. Още не съм гледал филма, но после може би той ще ти разкаже повече за това. Ще разкаже, да. Да не забравяме и група Българа, които ще бъдат черешката на тортата. Да. Не на последно място накрая. Група Българа, те са много хора. 9 човека. И те ще посвирят малко повече тук и ще попеят, така че бъдете готови. Много уникална формация, етноформация Българа. Сега обаче е време да започваме. Да не забравим да кажем за анкетата за Евровизия, между другото. Има и специална анкета за Евровизия, ще ви питаме кои са ви любимите песни. Моята е тази на Краси Аврам. Шегувам се. Знам, че имаш добър музикален вкус. Винаги съм имал добър музикален вкус. Нещо много за любов се пее напоследък. Give me your love. Всичко е любов. За Евровизия. Аз си харесвам на Кристиян Костов, е страхотна песента. Стискаме палци на Кристиян. Наистина уникално момче, уникален певец и много млад преди всичко. А сега първият ни гост. Да. При нас вече е параолимпиецът Мишо Христов. Мишо, правилно ли казах? 3 титли повече ли са станали? 3 са за сега. 3 са само за сега. Добре, кажи ми ти сега отскоро си така обвързан мъж, предложил си, така да се каже, паднал си на колянце пред твоята любима, един много хубав пръстен. Как ти се отразява това съжителство с нея? То не е съжителство, то си е цял живот. Супер се отразява. Значи, между другото, аз не вярвах, че на 25 години вече ще си имам жена. Млад мъж си, да. Оказва се, че на 25 години, освен жена, имам и дете, което е на 6. Просто така се получиха нещата. Гогата е уникално хлапе. Аз виждам снимки във Фейсбук постоянно на него. Гогата е супер, той е като киндер сюрприз. Никога не знаеш какво да очакваш от него. Един път беше решил да ми кара колата. Спря го на... Стигат ли му краката до педалите? Той изобретателен, спря го на черна котка там, на Пловдив пътя, да. С едно такси, опасен е, да. Добре. Иначе тренирате ли заедно с него? Тренираме, даже това е интересното при него, че той при нас тренировките и вкъщи. И като имах предвид киндер сюрприз, както си седа, изведнъж получавам удар с крак в главата, в крака, в ребрата. Стига бе, ти трябва постоянно си подготвен.
Постоянно съм подготвен, да. Налага се. Помагат ли ти тренировките по тайкондо? Освен всичко друго, ти знаеш, скачаш, бягаш, но сега отскоро се тренираш тайкондо. Помагат ли ти да блокираш, парираш ударите на гогата? Освен това се чувствам супер безопасно, като хода вечер по улиците, защото хората, нали, ме гледат така и изведнъж почвам да раздавам шамари с крака и за тях е много интересно. Добре, а възможно ли е да ми покажеш шамар с крак, обаче без да ме сваляш тук от маса, защото трябва да продължим предаването? Добре, ако искаш, ще застанем там. Добре, дали ще... Да. Това, между другото, не е по сценарий. Леле, чакай. Добре, аз ще ти застана. Да. Да. Вау. Направо ме разцепи аплодисменти за Мишо. Уникално се справи. Добре. Има ли нещо обаче, от което такъв човек като тебе го е страх, който е преодолял всички страхове, справил се с уникални трудности в живота? Има ли нещо, от което те е страх, примерно от паяци, хлебарки или пък от, не знам, от Фики, като го чуеш по радиото и нещо такова? Не, аз към Фики няма какво да коментирам. Мога да му направя програма за крака. Това беше в десятката. При мен е действаща тази програма, това е Фики програма. А иначе от какво ме е страх ми, за съжаление, от мишки и хлебарки, не, на мен би се е наложило примерно да живея в общежитие в студентски град. Нищо не те е страх. Имаме ли студенти тук? Така че това мишките и хлебарките се разбирам перфектно с тях. Строявам ги. Страх ме е може би от хората понякога. Защото най-опасното същество не е кобрата, не е жената. Човека е. Между другото, един мой треньор го бях питал, викам, ти колко човека тренираш? Той вика, 2 човека и 2 жени. И така. Ма той, Мишо, бил уникален, бе. Той може да изводи направо цялото предаване. Идеално ти се получава. Кажи ми докъде стигна... Не е лотоискито, между другото, не че е хубаво. Но не е лошо, не е лошо. Сега, откъде идеята, докъде стигна всъщност идеята да направиш такава спортна академия за деца с увреждания? Докъде стигна? До етап, в който намерихме пространство. Сега работиме усилено по осъществяването на идеята, тъй като тук винаги нещата опират до пари, но да кажем, че скоро време може и лента да режем. Така на финалната права сме. Надявам се. Добре, и последно, няма как да не питаме за бъдещите творчески планове. Какво предстои да станеш, може би, за 4-ти път световен шампион? Кога ще бъде състезание? Мир на земята. Peace. Бъдещи творчески планове, не знам. Тази година има 2 световни първенства, едното по лека атлетика, другото е по таеквондо. И ще се получи така, че ще отида да бягам 100 метра и директно заминавам да се бия. Тък му ще си загрял. Да, тък му ще съм загрял, а иначе бъдещи творчески планове. След 26 марта ще разберем. Който знае какво имам предвид, разбира какво казвам. Добре, благодарим много на Мишо Христов. Ние отиваме към следващата ни гости. Трябва да го пускаме, защото той е много заето момче. Те вече ни очакват там, между другото. Очакват ни. Камерите ме следят. Аз виждате, така ще се опитам малко като един друг водещ да послезе, да се дигна. Малко труд за операторите. Лорина и Росен. Защо Росен и Лорина, а не Лорина и Росен? Какво е това нещо, моля ви? Какъв е този патриархат? По-лесно се произнася. По-близо е. Примерно. Всички познавате Лорина Камбурова, предполагам, от сериала на Битови връзки. Съвсем скоро ще гледаме в един друг сериал. Докъде стигнаха нещата с този сериал? Доколко знам, 80 серии сте заснели вече. Само 80. Тук що приключихме първи, почваме втори сезон. Така ли стана? Добре, вярно ли е, че си попаднала в любовен триъгълник с Орлин Павлов, макар че вие само сте 2 страни? Кой е третия човек в любовния триъгълник? Не мога да кажа. Така ли? Не мога да кажа. Айде, издай го, те още не са го гледали. Не мога да кажа. Със сигурност не е Койна Русева. Това да е ясно. Добре, Росене, кажи ми сега, вие двамата гаджета ли сте? Аз едно време като дете си мислех, че Roxette, Eurythmics, тия са гаджета, пък те се оказаха, че не са. И в крайна сметка само Дует Ритон май са гаджета. Вие гаджета. Там е бъдещата му жена. Ето там. Така ли? Да, даже специален прожектор има за нея. Падал ли си вече на колене? Има ли пръстен тук бъдещата? Охо, кога ще бъде сватбата? На някой морски бряг, предполагам. Естествено на 1 юли. 1 юли. July morning. Така, скъпи хора, какво ще ни изсвирите тази вечер? Ще ви направим акустична версия на това парче, което пуснахме като сингъл скоро, което се казва Илюзия, което след малко ще свирим в един друг клуб. Не знам, мога ли да го кажа. Що не може да поканим хората? Бивш то Шипка, The Point, с цялата група свирим там след малко, 10 часа и така. И парчето предстои да му излезе премиерата на клипа, така че... Много шум за първото изпълнение музикално тук тази вечер. Ще бъдат поредица. Росен и Лорина ще забият сега.
от нас измислени. Кръг се върти, будни сме, но спим. Илюзия, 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 милиарди звезди нарисувани, само аз и ти сред измислени стени. Илюзия, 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 илюзия. Къщи, вятър, улици, мъгли, треви, дървета, бягащи вълни, прах и пушек, дъжд и сняг, летящи стаи, плаващ град, животни, хора, целият ни свят. Илюзия, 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 илюзия. Минали дни, смях без сълзи, бъдещи нощи, само аз и ти. Дъжди, вятър, улици, мъгли, треви, дървета, бягащи вълни, прах и пушек, дъжд и сняг, летящи стаи, плаващ град, животни, хора, целият ни свят. Илюзия, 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 илюзия. Thank you. Уважаеми зрители, намираме се в Royal София клуб, вече с втория ни гост за вечерта, или по-точно третия, зависи ако броим другите. Това бяха силните аплодисменти за Лорина Камбурова, разбира се. Супер и за бяха, Росен. да чуваме пак аплодисменти. Абе, Дани, много е готино да има жива публика. Супер е, да. Както разбрахте, искаш ли ти да водиш вместо мен, че нещо ми се загуби гласа? Къде ми е гласа? Къде ми е гласа? Аплодисменти за Дани Ангелов, лошият в сериала Ние, нашите и вашите на Нова телевизия. Много ми е драго да ни гостуваш. Абе, той Божинов, аз се пошегувах в началото. Има ли нещо общо с Божи гол иконата? Треп в колата. Оттам ли дойде идеята за този образ, знаеш? С този талант. Не, той не така. Исках да му давам уроци, обаче той е много голям и не може. Там не може да се надскочат нещата. В Китай за 1 милион се е продал. Какво говориш ти? За 1 милион. Трябваше да стане футболисти. Само Да. те не предлагаха И ли на първия матч Роналдо асистенция и 500 гол. милиона? Не му ли предлагаха? Не знам. Кой е Роналдо? Българския Роналдо, защото има и български Роналдин. Добре. Предизвикателство ли е да играеш лошия герой в един, макар и комедиен сериал, защото тук няма крайно лоши и добри, нали? Но по принцип си гъднят. Като цяло е много приятно, защото лошия винаги е интересен, той е многопластов, има какво да се играе. При добрия е едно и също, мигаме
Нали? Ти си светъл такъв и красавец, сигурно са те взимали за ролята Минал на съм любовника. Да, любовника, да. Любовника, готиния. Ти искаш и тебе да те вземат, не се прави, сега Искам, за това ми аз съм играш. Твърде нисък съм, уважаеми зрители. Какво да се То на направи? камерите не си личи това. Не, мене между другото ме кастваха в този филм за ролята на автомонтьора, но накрая взеха Стефан от... Според мен Етажна си бил собственост. много интелигентен Много за добре. тази роля. Твърде интелигентен. Нали? Не. Понякога човек просто не е за ролята. Някой път- Колкото и прост да се правя, не изглеждам чак Не, толкова чак прост. толкова, не. Добре. Дани, ти беше изоставил за малко актьорската кариера. Как реши да се впуснеш отново в... Имам предвид, беше спрял малко с такива телевизионни филмови изяви. Ами да, повече направих едно училище актьорско. Решихме да сме по-полезни за децата и така се концентрирах в това, въпреки че аз винаги в народния съм играл, не съм спирал. Повече не исках да снимам и такива работи, защото, честно казано, малко нивото се губеше в дадени моменти. И сега реших, че може да скочиме малко. Като каза народния, Хъшове, кое представление забихте там вече? 285 човек. Къде се крие тайната на този спектакъл? Гледали сте Хъшове, между другото? Колко човека... Има ли някой, който е гледал Хъшове в народния? Тук дигат ръка от среща, Те обаче камерите скромни. няма. Дигат ръка, имаме хора, това не е гаф. Имаме много хора, които са. Ами не знам, много хиляди са вече. Като цяло е много хубаво, защото е много насърчителен спектакъл, много патриотичен. Дори хора, които идват от чужбина, така, някои от тях дори решават да се върнат, честно казано. И е много позитивен спектакъл. Той е като на Уембли ни изпращат. Да живее България през цялото време. Просто изобщо много е приятно, да. Да живее България, каза и хора от чужбина. Ние тук имаме хора от Холандия. Guys from Holland, give a kiss to our cameras. Дайте по една целувка за камерите. Ще ги питаме после за Евровизия. Кажи ми обаче за сина ти. Той има по-голяма роля от теб в ние, нашите и вашите. Абе, мани беги, верно. За сенчите вече. Засенчиме. Да, това е много странно се получи. Между другото, ние никога не сме искали да бъде... Мислихме да става финансист с чувство за хумор, а не актьор. Както казва един наш приятел, заместник-министър на финансите, те били най-големите измамници. Финансист с чувство за хумор. Но като цяло сина ми, за него е голямо предизвикателство. Той тук само от последните 4 епизода вече може да се каже, че е някаква тежка звезда. Мисля, то са автографи от 7 годишни до 77 годишни. Ще имаш проблеми с момиченца, които се редят там на вратата след 3-4 Не, той си има приятелка от яслата. Кога почват бе от яслата? От яслата много имаше някакъв разговор ония ден. Значи той гледа сериала и рекламата минава и той казва: "Здравей, Краси." Тя Краси се казва. "Харесваш ли ме как играя?" Много интелигентна. Тя му е критерий. Тя казва: "Аз не мога да разбера, Мони, ти как ги учиш тези реплики?" Ами не мога да ти кажа, просто ми идва. След което рекламите минават. Извинявай, но ще ме дават пак по телевизията, да се чуем след малко. Разговори имаме. Много е як. Много е готин малкият. Той разказваче в сериала. Сега да те върна обаче и тебе в тия години. Кои са най-важните уроци, които научи от... Ти си ученик на Ламбо, на Стефан Данаилов. Кои са най-хубавите уроци, които научи от него и думите, които ще си спомнеш винаги? Ами, Ламбо е много широко скроена личност. Аз благодаря, че съм го срещнал. Имал съм срещи с други, като Александър Морфов, Хачо Бояджиев, много други, но Стефан Данаилов те учи на това да си широко скроен. В смисъл, той дава едно самочувствие, което е много правилно, същевременно умее да направи най-важното нещо за актьора, освен да те научи да играеш, да те продаде. Защото тези две неща върват заедно. Няма как да се храниш, ако не... Да, за съжаление много артисти в България, актьори най-вече, а пък когато си се научил по някакъв начин и да се продаваш в хубавия смисъл, нали? Не така, подаваме комерциална дума, но мисля, че е важно. Така че благодаря му за всичко. Ако ме слуша, обичам го много. Той ми е като бащица просто. Добре, Дани, стига толкова приказки, човек. Обещал си да забиеш нещо на барабаните, защото ти си занимавал с барабани. Аз не съм свирил от много време, сега специално за вас. Сега, това е специално. Направихме 6 репетиции. Виждате ли, 6 репетиции направихме точно с Дани. Добре, няма да се чуваш там, аз ще коментирам. Сега това наистина не е по сценарий, само да не се спънеш там, това между другото са барабаните на България. Силни аплодисменти, окуражете го този човек за първи път слиза на тази сцена. Ей, сега ще ви отвее. One, two, three, four. Кой речи, чакай. Басиста ще се включи ли или не? Ами ето, басист, имаме басист. Абе виж, тук всичко се случва, имаме публика на живо. Това е уникална колаборация, ще се получи, убеден съм, момчета.
Много шум за Дани Ангелов, уникален! Сега е време да видим група Сленг. Заповядайте. Те снощи направиха страхотен лайв по повод 20 години. Не мога да повярвам, още са толкова млади. А вече 20 годишни. А вече 20 годишни, така е. Акселерати си имаме ние на сцената. Как се чувствате, момчета? Толкова време. Това е страхотно, че успяхте да се запазите, въпреки всичко, което се случи на Сленг като група. Как се чувствате? Ами, окрилени. Окрилени, така с много надежда за напред и така. Продължаваме, както казвам. Имате много важен нов член. Нека да го видим. Това е новият вокал Влади. Здрасти, Влади. Здравей, Руми. Страхотен си. Как се чувстваш в Сленг? Много добре се чувствам сред приятели. Най-важното. Какво ще ни свирите тази вечер? Ще свирим една песен, която е част от нашото EP, което сега излезе. То се казва Бъди. Може да бъде намерено в платформите. Има го и в английска версия, Би се казва. Тази песен се казва Бели петна. Тя има така отворена за интерпретация, обаче има и леко предизборна хватка в него. В ММ никакви политики няма, добре. Да, точно така, не се притесняйте. Казвам го шеговито, но ще разберете като чуете парчета. Добре, нека чуем Бели петна и Сленг.
пак сляп и не чух и не видях кой съм, кой бях, няма кой да си спомни днес. Група Сленг. Благодаря ви, момчета. Благодаря ви. Заемете местата си. Продължете с нашата напитка. Днес пием много отговорно уиски Грандс. Харесва ви, нали? Добре. А сега е време да обявим нашата тема и да поговорим малко по нея. Моля, заповядайте. Моля ви се. Да. Някой от вас следи ли много редовно конкурса? Ето там чуваме. Нека да видим и после ще говорим пак. Аз също не знам кои са участниците, но не е имало май публичност на този конкурс, тъй като няма никаква изтекла информация, никой не знае какви са участниците, песните, или поне не е станало широко достъпно. My name is Bryce José Adjinanko. Non, cette année, je n'ai pas suivi. Sinon, je connais un artiste bulgare que j'aime. Чрез електронно гласуване трябва да се въведе електронно гласуване, да стане така общо достъпно до всички, да има широка публичност и обществото да реши коя ще е песента. Тоест, ние сами да решаваме да се гласува и песента с над 50% тя да спечели. Нямам си на идеята, като не знам кои са кандидатите и... Да, Слави Трифонов! Аз много подкрепям и харесвам Слави Трифонов. Je connais un artiste bulgare que j'aime, Crisco. That is a great artist. I like his songs a lot. To my opinion, I think that he can win this contest. Кристиан се справя доста добре, ама да е му на българска песента предпочитам аз. Точно така, все пак се представя България. Тоест представяме нашата страна, т.е. дори да има етномотиви или примерно да се включат българските гласове, както имаше една такава световно известна песен, която е точно включена с българските гласове, което ще направи страната ни много по-популярна и ще допринесе за развитието на българската култура. Тук сме, намираме се в Royal Sofia Club. Не чувам аплодисменти, всички ли заспаха? Изкарваме се изключително много яко. Чухме новото парче на Сленг с чисто новия им вокал. Те празнуват 20 години, обаче имат нов вокал. И сега ще си поговорим малко за Евровизия. Добър вечер! Казахте, че сте гледали в предварителния разговор, който успяхме да направим. Гледали сте Кристиян Костов в интервю и ви е харесал. Допада ли ви избирането на Кристиян именно за представител на Евровизия? Понеже аз гледах и слушах песента, всъщност много ми хареса. И мисля, че тази година песента е много добра. В смисъл и на Поли беше прекрасна, но и тази година мисля, че имаме доста добра песен. Добре. Стискаме палци на Кристиян. Я отивам тук към младия сектор. Заспахте ли? Не? Добре. Много хубави усмивки имате. Вие сте близначки или сестри? Познах ли някъде близо ли съм? Много
далеч. Близки приятелки. Нали хората, които се прекарват много време заедно, почват да си приличат в един момент. Явно и тук е така. Какво ще кажете за Кристиан Костов? Фенки ли сте му от X-Factor на време? Да, още от там много харесвам. Мислите ли, че ще представи достойно България на Евровизия? Защото нали, появиха се някакви спекулации, че той е твърде млад, няма още 18 години и така нататък. Уникален глас, между другото. Ами аз мисля, че има уникален глас. Това, че е по-малък, не пречи. Не пречи, няма да се притесни. А харесахте ли Поли миналата година на Евровизия? Да, харесвам и много. Добре, може ли да изпеем If Love Was a Crime? Не? Защо? Сега ще изпеем на холандците тук, холандския сектор. Hello guys from Holland! Do you watch Eurovision? Гледате ли Евровизия? Yes. Do you remember last year's Eurovision, the Bulgarian participation, Poli Genova? If love was a crime, we could be criminals. Do you remember this song? Помните ли песента, българската песен? A little bit. A little bit. Do you enjoy the night? Харесва ли ви вечерта тук тази? We really enjoy it. It's different and different atmosphere for us. We are just a couple days here for holiday, and it's really good to feeling the Bulgarian feelings, you know, Bulgarian nights. Thank you. Окей, той каза, че наистина изпитва едно различно усещане тук в България. От 2 дни са в България, но много му харесва тук. Сега, now you're gonna hear one girl from The Voice of Bulgaria. She has a really nice voice. Сега ще чуете едно момиче от гласа на България. Наистина тя има уникален глас. И я чуем тук малко музичка, докато водещия притича там до Лени, която е изключително шарена. Да се прави на манекенке, От коя страна да й застана? Гледай, то са чорапи. Дайте едно дълго. Чорапи с плочи. Внимавай, защото сме предаване за деца. Добре. Добър вечер, Лени Цанова. Тя разби в гласа на България. Не знам дали сте я гледали, но клипа има близо 200 000 гледания в YouTube. И не случайно това момиче наистина има уникален глас. Защо обаче Лени, алтернативно момиче, рокаджийка дива като тебе, реши да се присъедини към отбора на Камелия, която всички познаваме като една фолк звезда? Да ти отперя аз този въпрос. Ами, като цяло, аз просто реших, че обичам да разбивам стереотипа и за себе си, и за хората около себе си. И смятам, че когато един човек е професионалист и добър музикант в това, което прави, няма значение жанра, в който се впуска. И смятам, че тя е изключително различен човек и просто избрах различното като себе си. Много добър отговор. И между другото, видяхте как си взе микрофона. Видяхте как си взе микрофона явно. Добре, а ти си се занимавал с фолклорна музика, защото скри шапката на журито и с едно фолклорно парче. Това ли беше първото, с което започна реално да се занимаваш с музика? Фолклора ли беше това, което започна? Ами, всъщност в 4-ти клас влязох в Националното музикално училище в София с фолклор и започнах да обикалям цяла България с мама по фолклорни конкурси. Беше ми нещо много така на сърце да правя, но просто един ден в 8-ми клас станах и си казах, аз искам да направя нещо по-голямо от себе си. Подай ми микрофона, не бъди за малко журналист, подай ми микрофона. Може ли да ни изпееш фрагмент просто, знам, че не си подготвена сега за фолклор, но нещо фолклорно, за да може да поздравим нашите приятели от Холандия. Guys from Holland, you're gonna hear a typical Bulgarian song tonight, right now. Както казваше учителката ми по химия, много правилно, тя се опитваше да ни преподава химия по-английски. Do you ready? Готова ли си, всъщност? Добре, are you ready? Готова си? Съвсем кратко фрагментче от любима твоя българска песен и после ще изпеем другото. Добре. Замръкнала Извинете, супер съм болна, много си. Уникална си, аз го усетих. Сега подсказват ми, че трябва да го повторя, аз не мога да повтарям. Не, да оставим хората, които са професионалисти да си пеят. Сега какво? Както се казва в надпис, като ходих 2 пъти не успях да ме вземат в надпис, за разлика от Дани Ангелов, който е уникален. Да, не ме взеха 2 пъти подред. Там казваха какво ще ни изпълните, колега. Какво ще ни изпълните, мила колежка, сега тази вечер? Нещо сигурно с по-добро от предишното. По принцип ще изпълним една моя много любима песен, за която гласа ми в момента горе-долу е готов. Чухте, аз не се прави. Тъй, че просто я енджойвайте и се надявам да ви хареса. Енджойвайте, чисто българска дума. Енджойвайте и това момче на китарата, как се казва? Това е Маро.
Маро, не сте гаджета, смисъл, защото дуетите ги питат. Не, приятелката му е ей там. Окей, приятелката не ревнувай, те само пеят и свирят заедно. Силни аплодисменти за гласът на България, Лени! Уоу! I don't wanna be the girl who laughs the loudest, or the girl who never wants to be alone. I don't wanna be that call at 4 o'clock in the morning, 'cause I'm the only one you know in the world who want me home. The sun is blinding, stay up again. Oh, I'm finding that's not the way I want my story to end. I'm safe up high, nothing can touch me. What I wanna feel this body's over. No pain inside, you're like perfection. What I wanna feel this good sober. I don't wanna be the girl who has to feel the silence. The quiet scares me 'cause it screams it's short. Please don't tell me that we had that conversation. I won't remember, save your breath, 'cause what's the use? The night is calling, and it whispers to me softly, come and play. I'm falling, and if I let myself go, I'm the only one to blame. I'm safe up high, nothing can touch me. What I wanna feel this body's over. No pain inside, you're like perfection. I don't wanna feel this good sober. Coming down, coming down, coming down. Spin around, spin around, spin around. Looking for myself sober. Coming down, coming down, coming down. Spin around, spin around, spin around. Looking for myself sober. When it's good, then it's good, it's so good till it goes bad. When you try to find a you that you once had, I've heard myself crying ever again. Broken down and agony, just trying to find a friend. Oh, I'm safe up high, nothing can touch me. What I wanna feel this body's over. Oh, no pain inside, you're like perfection. I don't wanna feel this good sober. No pain inside, you're like perfection. I don't wanna feel this good sober. Благодаря. О, вие сте с телевизия MM и Muse Night. При мен вече са Веси Бонева и Бобо. Абе, уникални гласове имаме в тази държава, бе, човече. Вие сте също сред тези гласове. Добър вечер, добре сте ни дошли. Здравейте. Кажете, как решихте да се съберете, па вие двамата, да се колаборирате? Забраниха ме тази дума, аз пак ще използвам, защото ми харесва. It's working, man. Come on, check it out. Това ли ползваме? Да, добре, чуваемост. Имаме. Ние с Веси се познаваме от толкова години, че беше естествено да се случи. Вие сте млади хора, бе. Къде по толкова години? Да не сте били в детската градина заедно, ли?
Първият път помниш кога се запознахме? Това беше в Бекстейдж клуб. В Бекстейдж, да, на караоке. Репетициите на Белослава, на нейн концерт. Не, аз те познавам още преди това. Пак там. Той сигурно те харесва. Аз пък те, знаеш, кога те познавам? Видяхте в един конкурс в Кино Изток, предишното читалище Николай Хайтов. Не, на 5 години. Ще стане голяма звезда. Не, беше на 15 и на 16. Както е, няма че стига за мене. Говорим си днеска за Евровизия. Мислите ли, че трябва да има конкурс, както имаше преди такъв видим конкурс, за да се вижда кой се състезава реално и не е ли това добър форум за всички български изпълнители? Не трябва ли да има такъв кръг в България, а не да става всичко значи конкурс е предпоставка за корупция. Това е много правилно. Директно се избира най-добрия от телевизията майка БНТ и те решават. Те имат правата върху това нещо. Ти обаче, Бобо, успя да усетиш много яко одобрението на публиката и наистина най-доброто ни класиране до сега на Евровизия беше с Поли Генова миналата година. Разкажи ни за това усещане на сцената и изобщо всичко. Прекрасно е. Колкото и България да не го разбират този конкурс и да не го харесват, това е наистина велико, защото това е място, където се събират най-талантливите хора от Европа и се използва най-добрия звук и най-доброто осветление в света. В смисъл, затова е създаден конкурса, за да се изпробва най-новата технология в съществуваща изобщо. Да. И е нещо уникално, защото ти си свидетел на най-новото осветление, най-модерните технологии. И въобще, освен конкурси. Аз мисля, че България заслужава да спечели Евровизия, само че не знам къде ще се случи този голям конкурс тук в България. Да, ще вземем да спечелим и какво правим? Направили са зала, сега моля ти се, нали? Аз тази година пак ще съм бек вокал. Така ли? Това е много яко. Кристиян Костов наистина уникален глас има това момче. Нали съм в същия екип, който създаде песента на Поли Генова миналата година. На Боби от Симфоникс, да. Да, Симфоникс. Между другото, уникална песен, наистина. Да, абсолютно. Много красива песен, стискаме палци, наистина. Тази година наистина няма шанс да спечелим. Дай Боже, песента е много различна. Ти обаче направихте парче за националния отбор по футбол. Надявам се сега да му провърви, след като направихте парче за... Не сме направили. По-скоро те се възползваха от факта, че то вече съществува. Я виж ти. Да опак да донесе успех на момчето. Български футболен съюз се свързаха с нас и ни попитаха дали могат да използват песента за един клип, който направиха. Ние естествено казахме, че нямаме нищо против, тъй като българи, юнаци, ние винаги подкрепяме всичко, което може да викнем всички българи, юнаци! Българи! Юнаци! За това става въпрос, за нашия дух, за това да се подкрепяме, да се надъхваме, да има смисъл от всичко, което правим в тази. Добре, Веси, няколко думи за парчето с Бобо, което ще чуем сега. Това е един проект, който ние подготвяме от 5 години. Това е много интересно. Значи трябва да е много яко. В смисъл, говориме за него, иначе самата подготовка става бързо. Няма една година. Точно така. За година си е добре. Въпросът е, че бийте тръгна преди 5 години, когато Светлио Къслев... Къслев там, какво се крие той? Бобо написа текста. Саксофона. Бобо написа текста, а сега... Не свири Кацелянин, момче, не свири тай Кацелянин. Сега в неделя снимаме клип, много е важно да кажем. Сега в неделя снимаме клип, а Бобо се подготвя в момента за уникален концерт, който ще бъде на 30 март в Терминал 1. Всички да бъдат там. Много яко. Вчера представя албума към албума на моята група Bobo and the Gang. Първият дебютен албум. Не забравяйте, значи 30 март Bobo and the Gang са в Терминал 1. А сега Веси Бонева и Bobo and the Gang желая ви приятна вечер. Бобо само. Бобо без the Gang, добре. Добре, не, Bobo and the Gang. Gang. Окей. Много шум за Веси Бонева и Бобо. Тук снимат с телефоните, продължайте да снимате, мисля, че парчето ще е много яко. Yeah, baby. Reneba! Music! Bobo. Come on. Reneba music! Hey! Hey! Let's go! Clap your hands up! Къща на плажа в Малибу и Ламборджини, що мога да нося подмишница по 2 дни. Всяка сутрин като става пейзажите да са сини. Вечерта носят конякците, да не жури мири. Казват ми, че става с работа, баткаш от 100 години. Нема го палата, нема Ламборджини. Нема истина с нещата, дето ни занимава 100 години. Да,
всички планове и я прости. Ще живея както искам, няма да се давам, казвам каквото мисля. Не се предавам, продължавам, не се отказвам, няма да ме видиш на колене. Къде ме? Не се предавам, продължавам, не се отказвам, няма да ме видиш на колене. Не ми чул за фенси! Морално и духом не падаме. Не падаме! Лъжливи хора не признаваме. Но тук не си познал стоя. Върших морал да ми проповядваш и размахваш пръстързи посмял. Не на мен тия. Безценен е мига сама със себе си. Коментарът ти и не мерси. Никой не ми трябва, стой, пада ти. Добре ли съм, къде съм, стой, мой питаш баба ти. Ще живея както искам, няма да се давам, казвам каквото мисля. Не се предавам, продължавам, не се отказвам, няма да ме видиш на колене. Добре! Къде? Не се предавам, продължавам, не се отказвам, няма да ме видиш на колене. Научихме се да четем между редовете, настъпи мига да почетем враговете. Отстъпете, направете път да мина, лудите са на ход сега. Попитаме като лавина, не мериме времето в часове, дърхатиремо за обоснове. Никога вече пропуснати пози и шансове. Ето, че твоя филм момента ти открадва. Зарадили, слънцето няма вечно да те радва. Не всичко е кинти, при нас не всичко е за кинти. Чупене на чаши и късане на лети. Едно е сигурно, че няма нищо сигурно. Утре си ти. Разбирам от майтап, но това шега ли е? Търся от леопардите игри признание. Можем да се окичим с вашето внимание. С друго се храниме и по-добре. Крачка назад. Не се предавам, продължавам, не се отказвам, няма да ме видиш на колене. Бобо! Веси Бонева! Бобо и Веси Бонева, много ви благодаря. Приятни, прекрасни хора. Сега да поканя тук Руми. Руми, намерили си микрофона, това е много важно. Приближаваме към финала на нашата уникална вечер и много забавна. Нашите гости от Холандия, между другото, аз им завиждам, защото те успяха да видят цялата палитра от българския клубен живот. Много различни групи. Имахме хип-хоп изпълнение, палитра, нали? Само ако кажа феерия, вече заприлича на Милдрак Иванов съвсем. Той ти водещи. Сега обаче предстои наистина те да чуят едно уникално, което ще ни изправи всички. Направо уникална тръпка е тази музика, която следва. Представи първо госта ни. Нека да представя Мануела Бончева, която е от Държавната консерватория и тя много добре познава Булгара. Тя ме запозна с тях. Кажи ни нещо за тях. Значи, Национална музикална академия. Окей, сори. Ами, какво да кажа? Аз ги познавам поне ядрото. Значи, ако говорим за Костадин, Кавал, Петю, Гайда, Димитър Тамбура. Те са 9 човека общо, нали? Да, обаче ядрото е свързано с основните. Какво е интересното за тях? Значи, основните музикални инструменти, Кавал, Гайда, Тамбура, Гадулка присъстват. Така. Има един член, който отсъства днес, защото има концерт с филхармонията. Така. Той свири на ударни, съответно и на тъпън. Тарамбука и така. Тоест имаме всякакъв абсолютно вид всичко. инструменти. Значи добре. ние тук имаме една готова група за световната музикална сцена. Точно World Music. Българа... Говорим за такъв формат. Страхотно. Тоест, и може би те са уникални с това. Ние правим в момента презентация, една премиера на една рубрика за етно и World Music в ММ. В Muse Night. Да, аз изчезвам в този момент, защото наистина тази музика няма смисъл да се говори толкова за нея. Оставам ви да закриете. По-добре да я слушаме. Благодаря. Много искам да я слушаме. Да. Благодаря ти, Мануела. Булгара. Силни аплодисменти за Булгара! Помни героите, обичай своите.
Вау! Наистина, уникалните Булгара. С това завършва нашата Muse Night, първото издание на Muse Night в ММ. Надяваме се, че сме били много забавни и интересни. Тук публиката ще има възможността да се наслади на още изпълнения от тези уникални музиканти. По-добре да не говорим ние, нали така? Закриваме. Благодарим на Royal Club София, на Whiskey Grants, на Булгара, на всички наши гости тук тази вечер. Благодаря ти, Руми. Мисля, че беше много яко. Сега Булгара, силни аплодисменти за Булгара!